Най-различни неща се чуха за този протест. От това, че на него са излезли самодоволни хора, които са превърнали това в модна разходка, в някакъв своеобразен столичен шик, през това, че той е едва ли не манифестация на една еротика, след това приказки, че тези хора са все пак добре платени, при това трансатлантически. Аз съм от първия ден на протестите и мога да твърдя със сигурност, че тези протести са най-разнородни. Ако някой си въобразява, че тях ги доминират политическите сили от дясно, които не успяха да влязат в парламента, нека живеят с тая своя блажена иллюзия. Твърде много хора, участващи в този протест, са съвсем млади и както могат да покажат и социологическите проучвания, направени веднага след изборите, в по-голямата си част изобщо не са гласували, направили са тази грешка. В тези протести има хора с по-скоро леви възгледи, има хора с безспорно десни възгледи, има европеисти, националисти, зелени, сини, всякакви. Всякакви. Изключително важно е, че една генерация, защото най-много са младите хора в този протест, която няма личен опит от комунизма, съвсем спонтанно възприе възгласите от митингите на началния преход. Възприе онези толкова оскърбяващи нечии уши, червени боклуци и преди и сега БСП е мафия и така нататък. Това за мен е удивително. Толкова разнороден букет от възгледи не може да бъде събран на едно място, друго яче, освен ако противника не е припознат, усетен, епидермално усетен, като базисно противостоящ на принципите на демократичната държава. Българската социалистическа партия се превърна в партията на комунистите и за младото поколение. Като прибавим към това, че младото поколение води на площада и своите деца, и свирките на техните родители им сигурно допринасят за неврофизиологичните им там разстройства, три поколения вече имат партията на Сергей Станишев като партията на българските комунисти и няма никакво значение, че в строгия политологичен смисъл на думата, да, това не е комунистическа партия. Няма никакво значение. Пак ви казвам, това е удивително постижение на господин Станишев. Да успее три генерации, без никакъв конфликт помежду им. Това е удивително. Старото поколение и младото поколение имат менталитетни различия и те са естествени. На площада цари удивително единодушие по въпроса на партията на господин Станишев. Удивително. Това първо. Второ. На онези, аз обичам да полемизирам, по-ми е интересно да полемизирам, на онези, които ще кажат, къде бяхте вие, когато дойде безобразният, неблагообразният, политически абсурдният Бойко Борисов, що излезахте сега, а тогава ви нямаше, отговарям следното. В обществото, както и в някакви физически процеси, има изглежда някаква точка на прекипяване. Онова управление бе сигурно безобразно, но аргументът, понеже онези бяха безобразни и ние ще бъдем безобразни, е трижди по-безобразен и взриви обществото, това е абсолютно безспорно. Не можеш да замениш Бойко Борисов с Делян Пеевски. И да смяташ, че това ще остане безнаказано. Не можеш да проповядваш, че си лидер на европейските социалисти и да имаш
за външно-политически съветник на премиера Орешарски, откровен неоевразиец. Мислиш се как, господин Боян Чуков, прочетете му писанието. Откровен неоевразиец. Не можеш да продължаваш безнаказано при появилото се в столицата интелектуално-политическо качество да разделяш нацията на количеството на провинцията и качеството на столицата и да продължаваш тактиката на перманентно пробиване на джобовете на хората, след което да им даваш на ръка някакви петачета. Това е култура на лъжата и на бедността, която в един момент хората спряха да престанаха да могат да понасят. В този смисъл, между протеста и управляващите има невероятна глухота. Управляващите общуват с някакъв друг имагинерен, несъществуващ по улиците на столицата протест. Те общуват с някакви хора, които искали някакви социални мерки. Те не са в столицата, те не протестират в столицата, те и изобщо не протестират. Хората в столицата може и да имат нужда от 5% понижение на цената на тока, но хората, които протестират в столицата, знаят много добре, че проблема изобщо не е в 5-те, 10-те и 15% цена на тока. Изобщо. Нито е в някакви отнасени към зимата дърва, които ще донесат и ще насекат на бедните пенсионери, нито ще са 400 лева, които ще им дадат за Коледа. Това е култура на бедността, която този протест повече не желая да понася. Културата на бедността е онова, което ни противопоставя на настоящото управление. И ние знаем кои са архитектите на тая култура на бедността. Това е Българската социалистическа партия, която номинира тая коалиция. Тя е тази, която изработи културата на бедността. Това второ. Трето. Още първия ден на протестите видях един плакат, който ми направи изключително силно впечатление. На него бяха наредени портретите на тримата партийни лидери, които ни управляват, плюс сина Дилян Пеевски. На плаката пишеше отвратителните. Действително, тази коалиция е отвратителна поради своята изключителна безпринципност. Българската социалистическа партия въобще не е политическа партия, това е клиентела, патронно-клиентелна организация. Движението за права и свободи отдавна не е политическа партия, а някакъв обръч от фирми на някаква си своя номенклатура, която владее цели отрасли в българската икономика. За капак на всичко нетърпимат със своята некултурност и политическа аналфабетност партия на господин Волен Сидеров. При това съюз, представете си, това вече не можеше да се понесе. По никакъв начин. И нека да не ми говорят, че тя била по-добра, отколкото авторитарния режим на Бойко Борисов, който впрочем слезе от нас в резултат на изборна загуба, нещо, което авторитарните режими никога не правят. Което не означава, че харесва Бойко Борисов, нито неговата партия. Този протест е протест на българското качество срещу българското количество и въобще не се стеснявам да кажа това. По никакъв начин. Най-сетне българското качество трябва да бъде чуто. Ако не бъде чуто, то ще трябва да извърши символически някакъв акт, за който моя колега Тони Николов направи една аналогия с оттеглянето на римския плебс на времето, когато не съм обръщали никого внимание. Ние ще се оттеглим, но ще се оттеглим активно. Ще се оттеглим така, че всички ще разберем, че сме се оттегли. Какво трябва да направим, казва Деян Кюран. Какво трябва да направим? Трябва да възобновим количеството на този протест на всяка цена. Тези хора не разбират от никакви аргументи. Те нямат какъвто и било политически морал. Те разбират само ако бъдат неврофизиологически впечатлени. За да бъдат неврофизиологически впечатлени, те трябва да видят срещу себе си количество. И нека не се оплакват,
от време на време избухващите радикални мерки на протестиращите. Уважаеми властници, ние не сме на площада, за да правим концерт на господин Лютви Местан на бялото пиано, което е пред парламента, нито да дефилираме с добре облечените си деца за радост някому. Ние сме там, за да извършваме такво радикални действия. Аз ще приветствам всяко радикално действие на този протест, казвам го, може да се предаде където трябва. Не изпитвам никакво притеснение за това. Виждал съм протести. Знам как могат да протичат гражданските протести в демократични страни. Знам, че в Гърция се чупат витрини и се обръщат автомобили. Не казвам, че това трябва да се прави в България по никакъв начин. Но когато това се случи, на другия ден не пускат траурни знамена в Гърция, сякаш са ги нападнали скитските варвари. Те намират това за нормална практика. Когато някой не бива чут по словесен начин, той ще трябва да бъде чут по друг. Накрай четвърто и последно. Това е невероятен празник на гражданската изобретателност и чувство за хумор. Комуто това се словиди, е сърдит и бездарен консерватор. Изключително радостно е на площада, казвам го за сведение на онези, които не са идвали там. Всичко, което направи тирана, може да бъде осмяно от улицата. Мисля, че перифразирам мисъл на Бахтин Попова Дръвле. Чудесни перформанси, изгрящи, невероятно хубави, красиви, да и еротични отгоре на всичко. Какво лошо има в това? Това е градската култура, уважаеми. Градската култура е спектакуларна, остроумна, култура на жеста, на артистичността. Съпоставете я с намусената, оглеждаща се за сигнал от отговорничката, бездарност на контрпротеста. Сравнете, ако щете, най-типичната дихотомия. Онзи остроумен, а не порнографски, етюд ала Делакруа «Свободата води народа» и клопашкия стриптиз на Едро Габарит на жена във втора младост. Неизвестно защо е извършен на 15 юли, защото на 14 е ясно защо беше извършен. Аз така виждам протеста. И призовавам всички, които участват в този протест. И партиите от тъй наречения реформаторски блок. Въобще не се стеснявайте да каните своята тъй наречена членска маса на този протест. Той е политически. Трябва да се каже ясно и отчетливо. С всичката фиоритура, декорация и стилистика на един граждански протест. Не оставяйте само тези невероятно добри, изобретателни, храбри и умни млади хора и не стойте вкъщи да си гледате вече на време турските сериали. Нищо няма да попречи на една разходка от единия площад до другия. Пак ви казвам, тези хора разбират само от епидермален натиск.